вижда ли се да се върне към школа? А вие как ще не жертви на най-ни имаше ли? Имаме едно класно детенце, така да го кажа, но малки деца няма. Тези отдела ще ви свършат ли работа? Да, всякаква помощ, всичко ще ни свърши работа, всичко имаме нужда. Много сме благодарни. От колко време живете? Два месеца. Два месеца много са тежко. И въоръжени отряди нападат ли? При 2-3 дена атаки има. Ключна граната, някой път. Имате ли загинали родители? Уверенията, ако ми кажете честа да ги връчете, да. Успешно завършим. Тоест да смятам, че курсът е приключен. Да, смятам, че задачата е изпълнена. Всички демонстрираха изключително голямо желание и възможности, способности за възприемане на знанията и уменията, които трябваше да бъдат възприети и усвоени. Всички участници, специализанти в курса, считам, че се справиха и са усвоили това, което е необходимо за личната защита на всеки един журналист при попадане в кризисна ситуация. Тъй като споделиха, че колегите от специализантите споделиха, че първо са търсили новината, а важно е самозащитата в такава една кризисна ситуация. Да се използва и възможността на военния контингент, способностите на военните, на военната защита, която имат възможност да представят и нашите колеги, които изпълняват мисии за граница. Добре, благодаря. Ами, колеги, на ваше разположение съм, ако искате нещо да попитате. Защо кризата в Украйна ви беше причината, за да направите този курс, който е изключително успешен и полезен за журналистите за оцеляване в кризисна ситуация? Да, това беше причината. Всъщност причината е вашия колега Мартин, който гледах неговите репортажи, го видях как отразява и си казах, че е хубаво да ви покажем нашата гледна точка, гледната точка на военнослужащите, които са несъмнено част от един такъв въоръжен конфликт и ние искаме да ви покажем как през нашите очи да можете да се справите в кризисна ситуация. Надявам се тези два дни да са били полезни за вас. Браво! Браво! Служба на Република България.